Къде е шкафа за обувки? Шкафа за обувки. Да. Вратата за... Там е парното. Там е парното. Да. Хайде нататък. Тук е кухнята. Хайде да я видим кухнята. Това е масата. Това са бисквитките. Това е чашата. Това е кофемашина. Това е миската. А това е коса за буклук. Добре. Може да покажете хладилник. Ето. Добре. Хайде. Това са бананите. Да, хайде затваряйте. Царевичката. Добре, стига. Без толкова подробности. Царевичите. Затваряйте, Ели, пази пръстите. А това е пръчкаща възвавничка. Хайде сега да ходим от другите стаи. Искам да ви видя. Искаш да покажеш? Тати, искам това що? Да палятата гласа мати. А тато, тази стая коя е? Ами отвори ли ми? Аха. Ми отвори стая някаква. Стаята с багажите, тук е складовото помещение. Кутията за биткове. Да. Хайде сега. Хайде покажете туалетната. А това е туалетната. Виж? Това е мивката на туалетната. Това е пункът на туалетната. Това е... Някой има ли някакви нужди? Някой ще върши ли нещо? Какво? Някой ще върши ли нещо там и там? Никой. Добре, хайде нагоре. Хайде. Хайде. Искам да ме снимаш. Заснета си. Хайде. Снимам те. Давай. Мърдай. Хайде движение. Хайде. Хайде нагоре, стига се лигави. Хайде, Либло малка. Добре, снимаме си. Хайде. Тръгваме нагоре по стълбите. Да настигнем Бобо. Ама той вече се качи. Бобо вече е станал някакъв спайдермен. Който толкова бързо се качва, че... Няма ли да влезем там? Лички, няма ли да влезем тука? Паня гой. Е как? Първо тук ще видим какво е. Лички, как да снимам първо? Неща вкусам. Венди усмивки. Помахай. Е, това ни е камината. А това не е камината. Малко е фалшива, Малко е фалшиво, но върши работа. това са ни купчетата. Да, тук са Цялата книгите. библиотека. Добре. Хайде. Тук е течащия таван. Дали са кантоните? Да, ще си ги взема. Плача и това.
Ето го. Деца, хайде нагоре. А това е за подпирането на врати. Само изчакай. Това е горното стълбище. Това е горното стълбище. А това е стаята. Тая показахме вече. Хайде, качвайте се нагоре. Пъти. Светни Боб. Светни черни не вижда в тъмното. Аз виждам в това ми. Защото не е тъмно, нали? Виждам. Така, тук е малки кашони. Виждам това. Това е нашата стълба. Малко е баян това, но... това са ни стандала. Не! Добре. Това са скафа. Скафа за дрехи. Да. Скафа за дрехи. Тези касони могат да стават с всичко. Да. Хайде сега към другата стая. В коя друга стая? Има ли много други стаи? Само една останала. Ето, носечите, крачка, робот. Ламбата с Спайдермен. Това си на сисечето Нашия на Спайдермен. баба, Спайдермен. Да. И тази кашичка на мене. И те са офетки на бати. Как те не са? А това там във вратата? Туалетната. Ето пък това е за правене на балончета в банята. Банята, това не е баня. Остави го, Боба. Боба, остави го. Остави, казах. Добре, Угасете лампата. късете. Това са люблаща. Айде, другата баня ще покажете. Чакай! Чакам. Еличка, аз съм обличи нещо по-изживанки. Хайде, бе, деца. Чакай, Еличка нещо си хвърляте тук. По-бързо. Я не хвърля. Оставям ви тук тогава. О, добре, идва. Чакай малко, че забавяйте на вещ. Еличка, хайде. Ето и голямата баня. Еличка, хайде. Еличка, трябва ключила, защото не вижда. Ето с ваната. Това е нашата вана.